Здравейте всички ви, Воксерим, аз съм Крисионова и днес ще минавам Adventure Map. Не знам на кой точно беше. Ето го. Не изчакахме. Извинете, малко съм болен. Ето да натиснем. Опа. Това Many Items го изключвам. Взимам си леко. Това е новият Adventure Map, направен от Marto Aftershock. Добре. Не чупи на читви. Да, ясно. Приятна игра. Да, но там има и съндък. Си вземе нещата. Да си сложим бронята. Хайде. Така. И потегляме. Опа. Намери водата и изгаси лавата. Добре. Дали има вода? Не искам да пробвам. Бонусче. Да, много хубав бонус, слава. Да, има тук. Тъмно си помислих, че съм намерил водата. Трябва да е тук. Честито ти откри водата. Как няма да открива, бе? Той ме ради подценява. Тук да не се изпара. Така, сега си отиваме към вратата. Бляк. Това е малко джумче. На ледът много се хлъска. Не, ще да падна. Леле. Не, как можах? Това, да, възможно е. Вземи кофата, вземи водата и се изкачи. Добре. Опа. Това е много лесно. Щях да падна. Си вземем водата за всеки случай. И какво са? Какво трябва да правим? Не знам какво е там. Често казвам, не ме интересува. Опа. Боже. Мерси. Значи е средното. Честито ти намери водата. Но това ли беше трудно? Бързо мини, за да не се взривиш. Опа. Ти мина успешно, браво. Копай надолу и внимавай. Добре. Стигнах ли? Знаех си, ще се пребем. Браво ти мина мапа. Много бързо е. Добре, яко беше този мап. Хареса ми. И на вас да ви харесам клипчето.